Аз съм Ивана Лазарова, водещ на предаването Пътуващ лексикон. Днес на гости ни е Лалка Георгиева, която изяви желание да ни покаже репортажа си от учениците на ОУ Васил Левски. Здравейте! Днес прекарах един ден с учениците от 5 и 7 клас. Вижте! Здравейте! Аз се казвам Лалка. Днес съм с първия ми гост. Как се казваш? Маринела. На колко си? На 13. Откъде си? Село Орешни. Коя учителка ти е най-любимата? Госпожа Габи. Коя зодия си? Скорпион. Кой ти е любимият цвят? Розово. Кой ти е любимият предмет? Български. Как върви с учението? Добре. Какви са ти оценките? Добре. Как се чувстваш като за 8-ми клас? Добре. Само добре викаш. Вълнуваш ли се за бала? Да, много. Как ще се облечена? Официално. Каква рокля? Синя. Какви обувки? Бели. Каква прическа ще си направиш? Кук. Разве си? Обици, ланчета, гримни. Какъв искаш да станеш като пораснеш? Певица. Певица. Ама народна или друга? Друга. Как се казваш? Стела. На колко си? 13. Ма ти много бързаш! Чакай да дойде микрофона до тебе! Коя учителката е любим? Госпожа Габриела. Коя зодия си? Телец. Кой ти е любимият цвят? Сино. Кой ти е любимият предмет? Математика. Как върви с училището? Добре. Слушаш ли? Да. А учиш ли? Да. Марко на папа. Какви са ти оценките? Добри. Колко добри? С 2 и 3. Е, това не са добри оценки. Кой клас? 7-ни. И на ти оценки викат, че са добри. Как се чувстваш като за 8-ми клас, като отиваш? Еми, добре. Нещо вълнуващо, притеснено? Притеснено. Защо? Еми, за първи път се разделим с учениците си. На мен им е така гадно, нали, защото... Вълнуваш ли се за бала? Да. Какво ще се облечеш? Рокля. Каква? Розова. Какви обувки? Какъв цвят? Сандали бели. Каква прическа? Кок. Ногти? Розови. Тия ли? Да. Добре. За какво мечтаеш? Да бъда ученичка. Да си бъда кошерка. Да стана кошерка, да. Да станеш акушерка. Да. Какво най-много те кефи от 7-ми клас? От твоя клас. Какво най-много те кефи? Маринелка. Гледай мене! Маринелка. Какво най-много те дразни? Как се казваш? Куара. На колко си? На 12. Откъде си? От Орешене. Коя зодия си? Ловен. Какво най-много те кефи от 7-ми клас? Че са много красиви. Какво най-много те дразни? Сурай. То? Закачва се. А ти закачваш ли се? Не. Как се чувстваш като отиваш за 6-ти клас? Добре. Какво искаш да станеш? Полицайка. Как се казваш? Христо. На колко години си? На 12. Откъде си? От Орешен. Коя зодия си? Скорпион. Кой ти е любимият цвят? Синьо. Кой ти е любимият предмет? Математика. Как върви с училището? Добре. Какви са ти оценките? 4, 5, 6. По какво са 4, 5, 6? По математика, по български. Как се чувстваш като отиваш за 6-ти клас? Добре. Нещо вълнуващо, притеснено нещо? Вълнуваш. Защо? Що е хубаво да си 6-ти клас. Какъв искаш да станеш? Ремтьор. Какво? Ремтьор на коли. За какво мечтаеш? За ремтьор. Какво най-много те кефи от 7-ми клас? Що са много красиви. Какво най-много те дразни? Астела
Стел, защо? Знае много глупости. А ти говориш ли такива работи? Само тя ли те дразни? Да. Никой друг. Ето ни и нас отново в студиото. Славка Георгиева. Добре, благодаря. Това беше всичко от нас. Довиждане. Довиждане. До нови срещи!